Една тревожна тема. Финансите са сега, казва госпожа Иванова, че съм сменила реда. Добре, една хубава тема преди другата тревожна. Община Троян остава финансово стабилна. Въпреки липсата на предвидимост в годината, която изтече, липса на предвидимост по отношение на последствията от здравната криза, по отношение на ръста на цените, по отношение на отражението на всичко това върху статуса на бизнеса. Община Троян приключва годината със спокойствие и влиза със спокойствие в новата бюджетна година. Мисля, че се справихме успешно с двете предизвикателства, които дефинирах в началото на годината пред вас. Успешно изпълнение на инвестиционната програма и успешно изпълнение на проектите с външно финансиране. Това наистина беше сериозно предизвикателство, най-вече заради ръста на цените на строителните материали, които в рамките на годината нараснаха с 30%. Това доведе в цялата страна до отказ на редица изпълнители да подпишат договори за строителство, както и на отказ на победители в процедури по ЗОП да стигнат до договор. Вчера в разговора с министъра на труда и социалната политика Гьоков стана ясно, че на много места в страната на обекти, свързани с изграждане на социална инфраструктура, строителите просто са си тръгнали и са доказали да довършат строителството. Това поставя пред общините тежко предизвикателство, защото от една страна общините нямат предвидени средства за да довършат строителството, но от друга страна общините нямат законово основание по силата на закона за обществените поръчки да актуализират цени. Толкова за строителството. Можем да кажем с удовлетворение, че финансовото състояние на второстепенните разпоредители е добро, че всички училища, детски градини приключват успешно финансовата година с преходни остатъци, които позволяват спокойно начало на годината. Първоначално приетият бюджет на общината беше в размер 35 918 000 лева и след всички актуализации в края на годината той възлиза на 40 909 000 лева, което го прави най-големия бюджет, управляван от община Троян до момента. Общото изпълнение на приходите е в размер на 40 411 000 лева, на разходите 33 270 000 лева, което формира положително салдо към 31 декември в размер на 7 141 000 лева. Въпреки че голяма част от този остатък е с целеви характер, в смисъл остатък от социални дейности може да бъде ползван само от социални дейности. Остатък от сектор здравеопазване, детски ясли и медицински кабинети може да бъде ползван само за тази цел. Наличието на средствата по сметката на общината дава спокойствие за годината. Спрямо 2020 година общо постъпилите приходи в бюджета нарастват с 6 359 000 лева. Въпреки здравната и политически кризи, които породиха притеснения в изпълнението на собствените ни приходи, можем да отчетем, че към края на 2021 година те са преизпълнени спрямо плана на годината, а и спрямо реализираните през предходната година приходи. Първоначалният план за собствените приходи бе в размер 8
178 000 лева и след всички извършени актуализации към края на годината достигна 8 395 000 лева. Като ние преизпълнихме тази сума, като събрахме 8 487 000 лева. Тук е място да благодарим на троянските данъкоплатци за това, че голямата част от тях изпълниха своите задължения към бюджет. С наличните местни приходи в края на годината обезпечихме плащанията по оперативните програми, т.е. община Троян кредитира оперативните програми, така че ние да можем без прекъсване и спокойно да разплащаме всички европейски проекти, които не бяха с приключили верифицирани разходи в края на годината. Общо разходените средства за 2021 година са с 9 милиона повече спрямо 2020 година. Най-голям ръст отчитаме при разходите за инвестиции. 3 533 000 лева. За пръв път разходите за инвестиции изпреварват разходите за образование. На второ място са разходите за образование 2 649 000 лева. За социални дейности 667 000 лева. За спорт и култура малко над 500 512 000 лева. Отново имахме оптимално съотношение между такси и бюджетни средства в детска ясла. Като с събраните такси ние покрихме 65% от извършените разходи. При детските градини това число е 51%, което е значително по-добър резултат след въвеждането на обедененото хранене, което позволи да намалим разходите за хранене на децата при повишаване на качеството на храната не само да запасим, но и да намалим таксите. Тук, разбира се, принос има и държавата. Тук е мястото да споделя, че сериозни затруднения по отношение на бюджета за 2021-2022 година ще имаме във връзка с това, че ние очакваме държавния бюджет за първи път да бъде приет в началото на април месец. Знаете, че до сега той беше приеман декември-януари и вместо общинския бюджет да бъде приет първата половина на февруари, както до сега, той ще бъде приет вероятно края на април, което значително ще забави провеждането на процедурите по ЗОП. Те краят в най-добрия случай 3-4 месеца, след което на практика втората половина на годината ще започне изпълнението на капиталовата програма. Ние много добре обмисляме инвестициите за настоящата година и тези от тях, които са безспорни, се опитваме по напълно законосъобразен начин да внесем в Общинския съвет, който да ми даде правото да започна като възложител процедури по ЗОП, така че да изтеглим процедурите, възможно най-рано в годината, но проблем в това отношение ще съществува. Толкова по бюджета, ще представим детайлно отчета пред Общинския съвет и пред гражданите април месец, когато ще предложим за приемане и бюджет. Търни, аз имам един въпрос, това е информация от отчета на госпожа Михайлова, който беше публикуван, за бъдещето на проекта за собственост. При обикновен проект се оказва, че не може да тръгне. Вие споменавате за два варианта от нататък възможни.
според администрацията, кой е по-удачен от това? Да спираме или продължаваме, макар и при други условия? Имаме, инженер Кипров излиза, че имахме малко проблеми по пътя за Патрешко, мисля, че за това става дума. Тъй като той ръководи проекта и би могъл да бъде и доста по-конкретен от мен, имаме два сериозни проблема, свързани с СОСТ. Първият проблем е, че цената на строителните материали, които са доста специфични, нарасна изключително много. На обявяваните процедури по ЗОП за консервационните дейности не се явява никой. Не се явява никой и за на проведените процедури по изграждането на информационния център там. Позволихме си да направим едно пазарно проучване. Оказва се, Хитрост тук може да ме допълни и ще бъде много по-конкретен, като довърши, ако обичаш, че цената на строителството към днешна дата е два пъти по-голяма от тази, която е заложена в проект. Това е първият проблем. Вторият проблем е свързан с преминаването през ЖП линията. Се забравям името на тази институция. Национална компания, железопътна инфраструктура. Има много специални изисквания към преминяването през ЖП линията на евентуално туристопоток. Влязохме в изключително сложна казуистика по отношение на това, кой трябва да даде строително разрешение за тази част от проекта, която е свързана с преминаването. Министерство на регионалното развитие ни дава противоречиви отговори, като в едни от отговорите казва, че строителното разрешение трябва да го издадем ние след разрешението на компанията. А в други отговори, даже министър Комитова по откриването на моста лично донесе отговор, че те трябва да дадат строителното разрешение. В момента водим преговори с фонда на фондовете. Между другото, абсолютно всички проекти до един тази толкова специфична 6-8 оперативната програма имат същите проблеми. Както казват колегите, ние се шегуваме. Троян е най-напред. Представете си как са другите. Да водим преговори с фонда на фондовете, да изградим това, което може да бъде изградено в рамките на бюджет. Предстои ни консултация с Министерство на регионалното развитие също. И това е първия вариант. Нашата воля е да извървим до края пътя и стига да можем да изградим нещо, да го направим и да търсим финансиране за това, което няма да може да бъде изградено. Вероятно, това ще бъдат консервационните дейности. Ако видим, че това не може да се случи и стойността на проекта трябва значително да нарасне, вероятността да се откажем от него и да търсим друг източник на финансиране не изключваме. Тъй като вие знаете, че там има едни условия в рамките на кредитен ресурс да бъде изплащан с приходи от обекта кредита и ние няма да си позволим да внесем някаква ситуация, която би могла да бъде рискова по отношение на бюджета на общината. Ако искате, Хитров, ако има какво да допълни, нека го направи, тъй като той детайлно работи с числата. Ние сме подготвили три варианта. Първият вариант е този, който на всички ни се иска да се случи. Проектът в този вид, в който е. Вторият вариант е в случай, че се окаже, че нямаме вероятност да реализираме първият, ще реализираме паркинг, посетителски център и римски път, т.е. в рамките на проекта, без да тежи допълнително на бюджета. И третия вариант е да търсим друг източник на финансиране. Кога и къде,
все още не е ясно. Тревожно е отношението на Националната компания железопътна инфраструктура. На 17 март миналата година е внесена за съгласуване проектната документация, както искане за създаване на пешеходен ЖП превез с съответната звукова и светлинна сигнализация. Оказва се, че българските държавни железници нямат приет стандарт. Поради тази причина те не може да дадат абсолютно никакви указания, които евентуално проектант да изпълни. За да излезем от този казус и от казуса, който госпожа Михайлова ви разказа с министъра на регионалното развитие, може би ще проведем една среща в началото на следващия месец, директно с министъра на транспорта, тъй като ние сме направили сложното. Проектирали сме, осигурили сме финансирането, някой трябва да даде разрешението и не мисля, че една година е нормален срок за това. Като параметри на строителството и като пазарни проучвания. Пазарните проучвания са от 20 декември. Направени са и са засечени цени. Опасенията са ми, че това, което на 20 декември, на 20 февруари няма да е актуално или ще трябва да го завишаваме с коефициент. Но проекта в частта строителство е завишен с 100% като цени. В смисъл, строителите, които са оферирали, са дали цени два пъти по-високи от тези, които са в проекта и които са договорени с финансиращия орган. Това е ситуацията. Аз имам въпрос. Вие казахте, че 3 милиона, не ли точната цифра, не запомних, за инвестиции има. Какво включва в тях? Производство, магазин, търговски обекти? Какво са включени? Всички публични инвестиции, извършени от община Троян в рамките на годината. Примерно, трета клетка на депото. Улиците, пътищата, 830 000 лева имаме улици в селата. Имаме цялата строителна дейност в училищата, в културните институции. Всичко, което община Троян е построила в рамките на 2021 година. А залагате ли в 2022 всъщност да има за фабрики, за производствени цехови и така нататък? Фабриките и производствените цехови се ги залагат частните предприемачи. Ние залагаме в бюджета средствата за публични, за публични инвестиции. Това, което строи община Троян като възложител. Има ли оптимистичното усещане, че 2022 ще е 2021? Добрата 2021 на Троян? Вероятно. Имаме основания за това. Много ми се иска да вярвам, че ще е по-добра от 21-ва. Стига да успеем да привлечем средства за многофункционалната спортна зала, за което искрено се надявам. Числото за публични инвестиции би следвало да бъде по-голямо. Ако нямате други въпроси по тази тема, нека преминем към актуална информация за COVID-19.